И здравейте, приятели! Добре дошли в днешния клип, където ще има ревю, ще сравняваме два парфюма, така че нека парфюма ще бъде Versace Eros. Също така Versace Eros, синия, ако някой не знае, Versace Eros, ето го. Ще го сравним с неговия клонинг, а именно фейк Versace. Ето, фейк. Буквално това е фалшиво Versace. Ще ги сравним, ще правим някакви челенджи между двата парфюма, но нека да разгледаме първо оригиналния парфюм. Оригиналният парфюм, ето го, оригиналния, ако някой не вижда, само е така леко на светлината. Да, това е общото. Буквално уника е прелесно буквално. Мирише много добре. Първото нещо, което забелязваме тук е, че капачките, което забелязах, ето нали на фейк Versace-то, капачките са много по-различни. Оригиналната, фалшивата. Забележете ги. Само ето така. Забележете ги какви са просто, ето такива. Забележете ги. И другото, което забелязах, че тази тежи доста повече от ето тази. Ето ги, гледайте. Тази е оригиналната, тази фалшивата. Тази тежи доста повече от тази. Нека да сложим капачката на този парфюм. И нека ги сравним кой ето ги. Оригиналния, фалшивият. Ето ги един до друг. Така малко долу-горе да видите за какво става въпрос. Забелязах, че това е доста по-светъл парфюм, той е фалшивия. Оригиналният е доста по-тъмен. Да, общо взето така. Този е доста по-тъмен. Само не видя. Този е доста по-тъмен. Сега нека ги сравним и на миризма. Значи ще има един челендж на дълготрайно смисъл. Сега отваряме нали, оригиналния парфюм. Пръскаме си на ето тази ръка. Пръскаме си, мирише уникално, пръскаме си, затваряме парфюма и на тази ръка ще пръсна фалшивият и ще се върна след половин час да видим кой още мирише. Така че ще се върна след 30 минути. Вау! Ето ме и след 30 минути. Нека да видим дали се още охае. Значи, оригиналният парфюм все още мирише. Изминаха 30 минути. Оригиналният все още мирише. Фалшивият, нека да видим. Не мирише. Не се шегувам. Вече фалшивият не мирише. Така че, значи... Извинете, моля да са ви гръмнали ушите. Значи 1-0. Така, 1-0 вече за оригиналния парфюм, именно Versace Eros. Значи, добре. И сега ще направим малко ASMR. Сега се видим. И приятели, ето на нашата светлина синият парфюм. Ето го и синият парфюм. Оригиналният парфюм. Сега и фалшивия ще сложим. Ето го и фалшивият на светлината. Сега с звук ще го направим. И приятели, ето сега ще пръснем. Видим. Ето, приятели, сега и фалшивият. Доста лош спрей, бих казал аз. И, приятели, общо взето, това бяха двата парфюма. Надявам се, разбира се. Между другото, тук ще оставя някъде снимки на доста от нашите доволни клиенти, тук някъде по екрана, така че
поръчайте си парфюм, както виждате в коментарите има за цени, които са на доста добри цени от парфюмите. Така че поръчайте си един парфюм, оставям линк в описанието, оставям... Да, общо взето, ето ги парфюмите. Абонирайте се за канала, харесайте клипа, за да може да го направим доста по-готин този клип, да го направим доста хора да го видят. От мене! Чао!